След час България ще се сбогува с една от най-великите фигури в българската музика – Кирил Маричков. Поклонението е в столичния храм Света София. Той си отиде внезапно в петък, малко преди поредния си концерт. Благойци Целков сега за загубата, но и за наследството и почитта на поколения българи, израснали с неговата музика. Благо! Здравейте! След час ще си вземем официално последно с Богом с Кирил Маричков, известният музикант, създател на Щурците и негов фронтмен. Човек, когото виждахме през последните години в фондацията. През тази година той беше отличен и като БГ вдъхновител в годишните музикални награди на БГ Радио. Последва и общо изпълнение на една от най-емблематичните му песни по време на концерта в Пловдив. През последните дни всъщност всички ние изпращаме Кирил Маричков, защото неговото творчество живее в сърцето и душите на мнозина от нас, както и посланията, които се чуват в неговите песни. Видяхме спонтанния акт пред Националния дворец на културата в неделя, когато на 200 китари бяха изпълнени негови емблематични песни. Пред домът му пък се стичат десетки хора, които оставят цветя и свещи. И това е така, защото още дълго ще изпращаме Кирил Маричков, понеже неговите песни и наследство ще останат. Поклонението започва в 1 часа и на него, разбира се, очаква да дойдат освен близките и приятелите и десетки български музиканти и общественици. Наистина тъжен ден, в който се покланяме пред този незабравим и велик български музикант. Благойци Целков, благодаря ти.